Здравейте! Има много безумия, които можем да наблюдаваме по нашите ширини, но вероятно най-голямата аномалия, с която някой някога ще се сблъска в рамките на краткия си живот, се нарича дясна икономическа мисъл. Един от хората, които я олицетворяват, които я метафоризират дори, е икономистът Владимир Каролев, и тези дни се сблъсках с негово много интересно мнение, което ще се опитам да преразкажа пред вас, въпреки че не съм сигурен, че ще успея да уловя цялата логика. Като типичен десен икономист, като хардлайнер в тази сфера, Каролев, разбира се, му тръгват киселини, когато чуе словосъчетанието минимална работна заплата. Не знам защо е така в дясната икономика, но когато чуят минимална работна заплата, те реагират така, все едно белогвардеец е видял как армиите на Ленин настъпват към него. Болшевиките идват, богатите биват изгонени от домовете си, пролетарията се настанява в техните дворци, започва да пирува и целият световен ред е разрушен. Минималната работна заплата, казва Каролев, въобще не трябва да се пипа, даже не трябва да я има, и предлага някаква идея да се въведе с референдум по няколко области, къде да има минимална работна заплата от 1000 лева, и ако икономиката тръгнала нагоре и парите не буфнели, не изгърмявали, ще ли да сме направили заплатата 10 000 лева в България, в противен случай да сме направили заплатата 0 лева в много области. Това е общо взето идеята, разказваме нарочно бързо, но тук големия номер е тук е подмяната е важна. Тъй като дясната икономика винаги разчита на това, дясната икономическа мисъл, на подмяната. Никой не говори за рязък скок на минималната работна заплата. Никой не казва, че минималната работна заплата трябва да стане 1500 лева. Няма икономист, който да твърди, че ето днес минималната работна заплата е примерно 500 лева, утре трябва да е 2000. Тук става въпрос за това, че е необходимо минимална работна заплата да има, защото в противен случай всички знаем какво представлява реалната икономика навън в България. Работодатели, които осигуряват хората умишлено, ги държат в сивия сектор, държат ги на граждански договори, градове в България, в които заплата от 500 лева минава едва ли не за епохална. Минималната работна заплата е един инструмент на държавата да се опита да въведе ред в икономиката. Само че, вече започвам да си мисля, че дясната икономическа мисъл държи на организационния хаос, държи на това всичко наоколо, като в икономически термини, да бъде блатисто, защото в мътна вода най-добре се ловят риби. Това е ефектът, който рано или късно дясната икономика довежда. Една малка олигархия, затлъщаваща, все по-затлъщаваща, и някакви обикновени хора, които трябва да си налягат парцалите за по 500 лева и да си мълчат, тъй като десни икономисти, разбирате ли, много се дразнят от минималната работна заплата. Готов съм да спорим, готов съм допълнителни аргументи да водим по тази тема, но България днес като продукт е продукт на дясната икономическа мисъл и точно заради това 27 години продължаваме да бъдем най-бедната страна в Европейския съюз. Ще продължаваме да го правим, ако слушаме Каролевщината. Благодаря.